Кой пие мляко? Кой пие мляко? Виж какво си направила. Мацата на земята. Всички неща са на земята. Отивай да вземеш млякото. Ето ти кучето. Заповядай. Това куче, кой ти го даде, бабо? Сен. Кой? Сен. Асен. И как се казва кучето ти? Лъки. Лъки. Я го гушкай това Лъки, малко Лъки. Ма много е сладко това Лъки, бе. Много е сладко, бабо Лъки. Нали? Лъки. Лъки, да. А нашата другата Лъки къде е? Къде е другата Лъки? Това е малкото Лъки, а другото голямото Лъки е вънка на терасата, нали? Спинка? Да. Спинка ли? А дай бивката да махнем, да си говориме малко. Да си поговориме малко. Да. Това ми била. Какво? Това е Лъки, това е навън. Да, другата Лъки е навън. Ето я, ето това. А това е малкото Лъки. Това е Лъкито на Вивка. Нали? Нали? Само едно ще кажа. Те факт става, че лично трябва не сме всички единни около да стига, нямам право да бъда точно. Не става, че единни ще Аз се притеснявам понякога за теб, защото такъв мълчиш, не говориш много. Не се притеснявам се вите говорят. Защото не казваш нищо за това. Знаеш колко ще е по-лесно на хората, ако говориш с теб. Ако не да се събираш като ние се събираме. Заради това са тия номинации. Я дай това там, защото се наробиш, да. Махни го това. Махни го. Дай го на баба. Аз не знам кой си. Дай го на баба, защото е опасно това. Нищо не казваш. Това е опасно. Внимавай. Това е опасно и може да се обудеш. Дай на баба. Дай ми го. Моля те. Не. С това не се играе. Имаш жабата, имаш жаба. Къде ти е жабата? Другата жаба къде е? Къде е другата жаба? Моля те. Дай на баба жабата. Моля те, дай жабата. Ма виж, това е Вивка. Това е остро. Няма. Защо няма? Моля те, дай ми я. Няма. Айде де. Няма. Добре, дай ми я да я пребера. Чули ме? Моля те. Моля те.